коло е това парче, има ли смисъл да казвам? Само отбелязвам, че е леко рязан. От съдбата или от Аллах е порязан, машала. Айде бате, Нури, големи мадури, машала! Онур Тефик, турчин от село, че ти дена не си видял сапун и вода без мело. Миришиш на кебаб и на старо кило. Ебах те удебило, резака ти тъп, рязан си на две, живота ти наказан прасе. Онур, Онур, еба ти майката, 4 дена не си се миял. Миришиш на конски скоч, порязан би ти наказан, ала пак си жив, бе турчин и надмазан. Айде! Да не забравяме и Джемиле, хубава сестра си има. Бих я порил дори през новата година. Хубава туркина, докато пъшка ще се моли на Аллах. И това не е грях, защото под опето ще има пердах. Аха-ха-ха! Машара! Да върнем лентата назад, когато работеше с Викса Тефик парички. А сега какво? Работата замина, яде дърво. Безработен виси във Фортнайт, братята помаци. Денем спят, нощем гумват като пълни тъпаци. Тъпаци, загуби фокус бе момче. Фокус, Фортнайт иска дисциплина, а ти снежанка пляскаш под комина, сигурно сестра ти. Айде тихо сега пред баща ти, да не пита той къде ми е Джемиле. А Онур вече ви прави второ дете, ама в Турция е нормално да ебеш сестра си анално. Айде ха-ха-ха-ха! На здраве, братя помаци! Машала! Весела Коледа и Нова година от Онур Тефик и цяла Сеновград, но е здраве!